държава. Но това съвсем не е така. Неокомунистите у нас не се спират пред нищо. Председателят на българския парламент Георги Пирински ограничава свободата на словото, като налага забрани на журналистите, така че те да не могат да си вършат работата. В същото време се оказва, че господин Пирински е американски гражданин и според българското законодателство той е всичко друго, но не е и български гражданин. Но за сметка на това, един от най-отявлените наркотрафиканти в Европа, Будимир Куйович, има българско гражданство, защото му е издаден паспорт от върхушката в МВР, така че той да може спокойно да обикаля в Евросъюза и да върши своята дейност. Прокуратурата направи проверка, виновни няма, но паспорта е факт. В същото време най-опозиционната партия у нас, Атака, понася всекидневни удари от управляващите. Съпругата на лидерът ни, Капка Сидерова, направи спонтанен аборт, защото психотормоза върху нея стигна до там да я направят обвиняема върху едно скалъпено политическо дело. Накрая предлагам на господин Пьотеринг да направи нещо повече от това, да стои безучастен и да подкрепя неокомунистите в България. Благодаря ви.